вечер и със спортните новини от мен, Красимир Николов. Започваме с футбол в страната. Последният матч от втория кръг на първата ни професионална футболна лига с нощи отборът на Черноморе пропусна да прекъсне черната серия срещу Левски в София. Където с доста спорни попадения сините все пак се добраха до равенството 2 на 2. Сега следват и отзивите след края на двобоя. Не ни достигна един гол повече. Мисля, че надиграхме тотално Черноморе, но не успяхме да вкараме повече голове от тях. Това мисля, че заслужахме победата днес. Втори матч поред надиграваме така едни два стойностни отбора и Ботев и Черноморе, знаете за България, че са доста силни отбори. Надиграхме ги, Ботев спечелихме в 93-та минута, днес не успяхме да победим. Играхме така доста добре, победахме в матча, мисля, че контролирахме до някъде играта през първото полувреме. Не влязахме добре във втората част. Така изравниха ни, но въпреки това показахме характер и поведахме до последните минути. Жалкото е, че следващата атака допуснахме такъв нелеп гол, но има го във футбола. Аз казах и преди мача, че идваме да победим, тъй като имаме доста негативна серия, като гостуваме на Герена и искахме наистина да променим тая серия. Близко бяхме, но това е футбол. Предвид развитието на резултата сме разочаровани. Аз не съм вярвал, че ще тръгнем тук от Герена разочаровани на точката, но така се разви матча, че нали, можеше да вземе три точки. Една, според мен, е грешка на съдията. Ни коства трите точки в този матч. Според мен има фаул, не че съм пристрастен, има фаул, защото имаше и други такива ситуации по време на матча в полза на Левски, които се свириха, но това са нормални неща. Аз не се учудвам. Винаги по-големите отбори са подкрепени от съдиите. Това не е тайна за никой спорт. Днес Левски представи официално новия си старши треньор. Това е 48-годишният словенец Славиша Стоянович, който даде първата си пресконференция и след това проведе и първа тренировка с отбора. Ситуацията е трудна, но трябва да бъдем спокойни. Това обяви при представянето си новия старши треньор на Левски Славиша Стоянович. Словенският специалист подписа договор за 2 години с клуба и днес за първи път води тренировка на отбора. Той призна, че първото му впечатление от новия му тим е, че има много умора. Добри 7 дана. Вече 7 дни съм в контакт с асистентите и с хората в клуба. Получих отлична информация за играчите. Изгледах доста мачове на видео и един на живо, но ще трябват още анализи и да се запозная с характера на играчите. Стоянович води със себе си двама нови асистенти, като вторият поради друг ангажимент ще пристигне в София след около 20 дни. До тогава новият наставник на сините ще разчита основно на Асен Букарев. Моята философия е да играеш атрактивно и да вкарваш голове, но трябва да има дисциплина и в двете фази – защита и нападение. Това е моята цел. Стоянович призна, че се е разбрал за 5 минути със собственика на клуба Спас Русев и си пожела да донесе на Левски първа титла от 2009 година насам. Аз съм човек, който не обича да дава обещания, а да работи. Искам да побеждаваме. Това е основната ми цел. Знам, че тук има твърд футбол, организирани отбори, тежки гостувания. Трябва максимална концентрация. 48-годишният треньор, който е трикратен шампион в кариерата си и бивш наставник на Цървена звезда, призна, че има нужда от нови попълнения. На някои постове има повече хора, на други имаме дефицит. Трябва да помислим за някои играчи. Славиша Стоянович изрази мнение, че е необходим човек на позицията спортен директор в Левски, за да бъде спойката между него и ръководството. С група от 20 играчи днес родният ни парамен Сладогорец замина в добро настроение за Унгария, където утре вечер от 21 часа излиза срещу местния Видеотон в среща реванш от втория предварителен кръг на Шампионската лига. Първият мач между двата отбора в Разград завърши 0 на 0. С група от 20 футболисти българския първенец Лудогорец Разград отпътува за столицата Унгария Будапеща, където утре вечер предстои среща реванш от втория предварителен кръг на Шампионската лига срещу МОЛ Види. Първият двубой на Лудогорец Арена завърши при нулево равенство и така орлите се нуждаят от победа или голово реми, за да продължат следващата фаза на квалификациите в най-комерциалния европейски клубен турнир. Главният менеджер на разградчани Пауло Алтори изрази оптимизъм преди заминаването на тима. Ще направим нашата игра, ще направим нашия матч. Ние знаем техните характеристики, как те играят. Ще отворят малко пространство и ние ще играем също. Нашите играчи знаят, че трябва да постигнем целите си. Всичко постигнато до сега не значи нищо и има още път, който трябва да се извърви. Някой път постигаме успех, но на следващия ден има някакви съмнения. Искаме да избегнем тези съмнения. Една победа и едно класиране не означава нищо. Ние трябва да сме готови за всичко, което предстои за напред.
Трябва да сме по-силни за всеки един следващ противник. Отборът трябва да вкара гол срещу Малвиди. Вкарали сме 12 гола и сме допуснали само един. Добрите резултати, които сме постигнали до сега, не са достатъчни, за да продължим в следващата фаза. Трябва да играем добре, за да спечелим. След първия матч се надявам сега да отидем, пак да изиграем един добър матч, както беше тук, само че да вкарам голови и да излезем крайните победители. Според теб отговорен с по-добре отбор? В първата среща го показа, че е по-добре. Важно е сега утре в матча да докажем отново. Тренирахте ли доста конкретно, ако се стигне до такава развръзка? Не, не сме тренирали и се надяваме да се стигне до там. Само да те питам, трябва ли да промените нещо в играта си, преди че мога види много рушат играта? Ами да, вижда се, че рушат, ама се надявам, че ситуацията, които имахме в първия матч, да имаме така отново и този път да ги реализираме. От групата за двобоя с унгарския шампион отпадна единствено холандското крило Джоди Лукоки поради контузия. Двобоят на стадион Панчо Арена е в среда с начало 21 часа българско време. Волейбол селекционерът на мъжкият национален отбор Пламен Константинов определи разширена група от 22 играчи за предстоящото световно първенство през септември в България и Италия. Като сред имената има и 5 нови волейболисти. Вече са известни 22-мата волейболисти, от които ще бъде определен състава на България за предстоящото през септември световно първенство, което ще се проведе съвместно в България и Италия. Селекционера Пламен Константинов очаквано не картотекира контузения разпределител Георги Братоев. За сметка на това пък бяха добавени петима, които не взеха участие в мачовете от турнира Лигата на нациите. Ето и цялата група. Разпределители: Георги Сеганов, Добромир Димитров и Иван Станев. Диагонали: Боян Йорданов, Николай Лучиков, Данил Милушев и Мирослав Градинаров. Посрещачи: Николай Пенчев, Розалин Пенчев, Валентин Братоев, Тодор Скримов, Димитър Маринков и Златан Йорданов. Централни блокировачи: Виктор Йосифов, Николай Николов, Теодор Тодоров, Светослав Гоцев, Алекс Грозданов и Красимир Георгиев, и на поста либеро Теодор Салпаров, Владислав Иванов и Петър Каракашев. В момента лъвовете се подготвят на високопланинската база Белмекен, където ще останат до 11 август. А след това в зала Конгресна на Двореца на културата и спорта във Варна ще изиграят и две контролни срещи с Белгия на 26 август и с Египет на 3 септември. Айтени национали Галя Шатова и Карлос Насар бяха определени за най-добри млади щангисти по системата Синклер на завършилото през уикенда европейско първенство по вдигане на тирище за кадети в Милано, Италия. Варненецът Христо Христов там е трети в тази престижна класация. Галя Шатова и Карлос Насар бяха определени за най-добри млади щангисти по системата Синклер на завършилото през уикенда европейско първенство по вдигане на тирище в Милано, Италия за кадети. Шатова е номер 1 при 17-годишните, а Насар е при 15-годишните. Друг наш шампион, възпитаникът на Варненското спортно училище Георги Менковски и на Варненския спортен клуб Титан Христо Христов се нареди трети в тази престижна класация при 17-годишните. Само една точка пък разри България от първото място в крайното отборно класиране при девойките до 17 години, където ни изпревари Румъния. Българските щанги имат и още един престижен трофей. Трето място в подреждането по нации при 15-годишните юноши. Сега младите ни таланти вече се подготвят за предстоящи младежки летни олимпийски игри в Буенос Айрес, Аржентина през октомври, където Шатова е фаворит за квотата при девойките, а Христов ще спори с Ангел Русев за представителен при младежите. Сега се връщаме към отличното представяне на Варненския клуб Астери на завършилото през уикенда държавно лично отборно първенство по плуване за младежи и девойки старша възраст в столичния басейн Диана. Там варненци останаха на второ място в общото класиране по брой спечелени медали. На провелия се в София между 27 и 29 юли държавен личен и отборен шампионат по плуване, състезателите на варненския клуб Астери заеха второ място по брой спечелени медали след тима на Вихрен Сандански. Георги Цурев спечели 4 титли в дисциплините 50, 100 и 200 метра гръб и 50 свободен стил, а Благовест Тодоров за вице-шампионската титла на 400 метра съчетано. В същата дисциплина, но при девойките, Мануела Николова заслужи сребърен медал. Голямата гордост на клуба Василий Кикадогло спечели златни отличия в дисциплините 200, 400 и 800 метра свободен стил и сребърно такова на 200 съчетано. Борис Митев се класира на трето място на 200 метра брус, а в щафетното плуване 4 по 100 метра свободен стил и 4 по 200 девойките от Астери в състав Неделина Димова, Петя Бонева, Николова и Василий Кикадогло спечелиха бронзовите медали. Сега оставаме на тема водни спортове и това, което заяви топ пловецът ни Антон Иванов на летище София преди заминаването на националния отбор по плувни спортове за европейското първенство в Глазго, Шотландия от 3 до 9 август.
Националният отбор по плуване замина за Европейското първенство по водни спортове за мъже и жени, което ще се състои в Глазгоу. Единствената ни представителка при дамите е Габриела Георгиева. При мъжете в басейна ще видим Антони Иванов, Любомир Епитропов и Лъчезар Шумков. В открити води ще се състезава Венцислав Айдарски. А ето и какви са основните цели пред тях. Целите, които са ни поставени от доста време насам, е да реализират максимум от възможностите, които имат, и да постигнат лични времена и национални рекорди. Относно плуването в открити води, целта е максимално предно класиране в първите 10. Надеждите ни за медал са свързани с най-добрия ни пловец в момента Антони Иванов, чиято корона дисциплина е 200 метра бътърфлай. Надявам се да се върна с медал, което е една много голяма цел, но може би ще успеем да я постигнем. Европейското първенство по плувни спортове ще се проведе от 3 до 9 август в Шотландия. Още спорт гледайте в ефира на телевизия Черно море.